да направя една добавка към анализа, поне ситуацията е динамична. Беше засечена в източното Средиземноморие ракета, която е летяла към въздушното пространство на Турция и е съборена. Също така в Азербайджан бяха ударени израелски активи. Всичко това от иранска страна. Ударите са от иранска страна. Сега аз го написах, но сега ще го разясня. Съединените щати са вече твърдо са започнали да преговарят с кюрдите и да ги въоръжават, за да могат евентуално те, заедно с кюрдите и заедно с а, Балуджистан, с отрядите от Балуджистан, който не знае, в Иран има такава провинция, която си има отдавна мераци за сепаратизъм, балуджите, да се опитат вътрешно в Иран да дестабилизират обстановката, защото те сухопътно не могат да влязат и видяха, че с бомбардировки нищо не могат да постигнат. Но това не е удар на Иран срещу Турция. Срещу Азербайджан си е удар. И аз предполагам, че ударите срещу Азербайджан ще продължат, включително и някои азерски НПЗ-та могат да пострадат, защото Азербайджан си е отявлен съюзник на щатите и играе срещу Иран. Срещу Турция ситуацията е много деликатна за турците. Турците от една страна категорично не желаят кюрдите да бъдат въоръжени, защото това после ще рефлектира върху тях. От друга страна, те не могат директно да се намесят срещу тяхния съюзник Съединените щати, нито пък да ударят американска база. Докато иранците обаче могат да ударят и американски бази, могат да ударят и инджирлик и къде ли не. И тук има един нюанс, че това е в интерес на самата Турция, така че аз ви казах, аз не изключвам и сценария иранските ракети да бият по турско целеуказване, т.е. да има някаква договореност. Също така излягаха достатъчно факти, които потвърдиха всички досегашни мои анализи. И за договорката им с Кюрити, и за това, че Аятолаха е бил предаден, аз ви информирах още преди няколко сводки, и за ударите в Персийския залив. Лека по лека всичко ще дойде на мястото. Така че, от тук нататък каква е ситуацията? От тук нататък, като последен кос, това, което американците могат да опитат, защото на тях нистово им трябва сухопътна операция в Иран, вижте ми анализа, за да могат да се постигнат част от целите, те могат самите те да ескалират напрежението, едва ли не да се задейства член 5. Дори въпреки страните, така ето имало удари срещу Кипър, макар че то нямаше удари срещу Кипър, а става въпрос за британски бази, нито срещу Турция, но да се опитат нарочно да задействат уж член 5, за да въвлекат европейските сили, защото някой все пак трябва да тръгне да воюва срещу Иран, особено пък сухопътно, особено да се намеси и с неговия арсенал, защото щатите, пак ви казвам, те не могат да издържат като арсенал и като боеприпаси. В тях е интерес да ескалират този член 5. Естествено, това е да стане и да